30 професии ще бъдат защитени у нас през следващите 2 учебни години. За други 46 работодателите предупреждават, че ще има недостиг на кадри. Обучението по защитени професии ще продължи да се провежда в паралелки с минимум 9 ученици, а при професиите с очакван недостиг в класове с поне 12 ученици. Сред защитените професии попадат такива като строителство, ядрена енергетика, но също и пчеларство, каменоделие, както и още 26 други. Как държавата ще привлича кадри за тези специалности провериха Маргарита Стефанова и Мелина Василева. Анастасия Гешева е от Гърция, но избира да учи занаят в единствената професионална гимназия по каменообработване на Балканския полуостров, тази в село Кунино в северозападна България. Много добър и хубав занаят. Не може лесно да се намери в днешното време, защото няма много хора, които да го работят. Камъкът научи на упорито си на дисциплина. Училището разполага с общежитие, столова, стем кабинети и работилници, но въпреки добрите условия, кандидатите са малко. Това е занаят, който носи спокойствие, носи доходи, които са достатъчни за един българин да се издържа и да се чувства добре в обществото. Да не работи на преживяване на минимума. Когато даден младеж на тази възраст дойде при нас и е далече от градските изкушения като алкохол, като наркотици, тук да не минава по друг начин. Защитените професии са в разнообразни сфери. Професионалното образование и обучение се характеризира с една пъстрота, така че сме се опитали да обхванем и областта на изкуствата, областта на производствените технологии, машиностроенето, транспортните услуги, строителството, хранителните технологии, химичните технологии също така. За учениците, избрали някои от защитените професии, държавата предвижда стимули като стипендии, настаняване и средства за транспорт. Училищата също получават допълнителни средства до финансиране, защото тези ученици учат в паралелки, да речем, с 9 ученика. За сравнение, в повечето училища паралелките са с 26 ученика и държавата покрива разликата. Най-голям недостиг на кадри според бизнеса се очаква в секторите машиностроене, енергетика и хранителни технологии. И към международното състезание